Вече хора съм GamePods BG и това е втора част от моя първи епизод на Survival ми. Аз ги кача едно след друго тия клипове. Изключа зомбитата. Реших да го разделя на две части по едната къща и в тази втора част ще правим фермата. Сега, обаче трябва да се почупим дайчко. Добавяме две. О, може да направим ферма за животни. За пилята ще е по-лесно. Охо, 3! Доста. Моля, махнете се. Аре, бе! Паузи. Това не е нищо малко, само 8 ми трябват. Че някъде 4. Както ви казвам, нищо особено няма да е, но падни ми се. Не после. Толкова време... О, шугаркейн! Сега ще го взема и него. Колко са? 4. Спе. Опс, 5. Фактори. Още 2. Ай, бе. Май съм готов. Да. Ей. Така. Мога да осветя малко. Може да стъмни се малко. Не знам. Ето тук ще е фермата. Четири. Това е тук тогава. Къде ме брадвата? Аз иска бих верно. Докато правих къща в първа част на клипа. Вземам меча по-бързо, копай с него. Копай. Пак е по-бързо такова. Вижте, че като брадвата, не знам. Така. Направя набързо. Добре, 12. Дай са много. И тази остава за такива. Опс. Това трябва да е тук. Или... Не трябва да е тук. Абе. Така. Фак. Тук обаче... така трябва да е стризи, защото тук ще има вода. Или пък... Тогава...
Е, така ли го става? Тук е отворено. Ще има такива, ама аз правя пъти за. Така. Добре. И тук може. Така, взема сложим това. Чакай, аз съм направил 3. И как можах? Голяма работа. Няма проблем. Фак. Айде тук една отделна се направя. Бе. Тук е вратички да слагам или не знам. Така. Може да ги сложа просто. Айде в чам гледам. Като се намеря кон, тук са вързани. Те ще направя, защото и Моника някой път може да участва, вие знаете. Сигурно не покажа. Така. Окей. Трябва ми дърво. Айде, докато това си взема бяло. Добре. Така. Добре. Така. Окей. Сериозно? Това как стана, ми кажеш? Тъпо. Сега пак вярвам, не можех. Не можех. Така. Точно така. Така. Окей. Мисля сега доправихме така. Тук ще има такова. Да, искам да ги направя, чакай се. Добре. Тук май трябва да има няколко, но не пречи, ще ги сложим. Бе, хора, надявам се. Чакай сега. Още няма го спирам. Извинете. Така. Добре. Още едно ще ми трябва. Там. Сложих го сериозно. Ноп. Така. Хора, надявам се хареса в този част от първи епизод на моето Survival оцеляване. Първи епизод, да. И до следващия клип. Чао!